Ние сме А1 и вярваме, че заслужаваш качествена връзка, където и да се намираш. Затова постоянно инвестираме в нашите мрежи. А с твоя помощ можем да ги направим още по-добри. Сподели мнението си през мобилното приложение Моят А1, а като благодарност ще ти подарим 500 мегабайта. Защото е време за гарантирана мрежа. Само поискай. А1.